Как да повишим енергията си? Има ли смисъл да си повишаваме енергия? Кога всъщност губиме енергията? И какво се случва в живота, който живееме? Може ли тя да е свързана с нашето добро настроение? Гледайте, задавайте своите въпроси, свързани с тази тема с енергиите. Разбира се, може да питате и други неща. Един час сме заедно днес, така че започваме. Това, което искам да ви кажа преди да започнете с вашите въпроси, е да разбереме всъщност, че нашата енергия е в функция на това какво чувстваме. Тоест, какво чувстваме ние означава какво притежаваме, ако искате, и в какво се превръщаме. Чувствата през деня, когато се събудим сутрин, са изключително важни и затова е хубаво, и директно почвам с упражненията. Сутрин, когато се събудим, най-първото нещо е хубаво да се усмихнем и да започнем с връзка на нашите елементи в тялото. Най-първото е нашата душа. Защото директно започвам с голямата тайна, която искам да ви кажа, че преди това да имаме енергия в тялото си, има нещо изключително важно, и това е нещото, което седи над енергията в космоса. Това е безусловната любов. Безусловната любов много хора я използват като дума, самата думичка любов, но не знам дали всъщност се разбира. Безусловната любов тя не е материална. Защото енергията, която познаваме ние в нашите тела, в нашата физика, е материална. Тоест, ще се обоснова, знаеме, че енергията, да кажем, от Айнщайн я е обосновал, извел я във формула, която гласи, енергията е равна на масата на m по c на квадрат, т.е. масата на тялото, умножена по скоростта на светлината, колкото по-бързо се движи материята, частицата, масата. Ако се движи по скоростта на светлината на квадрат, толкова енергията на това тяло, което се движи, е по-голяма. Така че всяко нещо, енергията в нашия свят, който живеем, е разпозната в материята. Така че ето е първата изненада. Има нещо, което е над енергията, и това е безусловната любов, защото безусловната любов е мястото, където това е пълната вяра. Това е мястото, където се получават изцеленията. Не е необходимо да имаме уникално голямо количество енергия и да се стремиме да се лекуваме от дадени неща, да се чувстваме добре, да живеем пълноценен живот. Единственото, което трябва да направим, това е да разберем всъщност къде е тази безусловна любов. Всъщност, защо като има безусловна любов, има и условна любов? И дали не ги бъркаме тези две неща? Аз и друг път съм споменавал, това не е нещо, което аз съм свалил, да кажем, от Акаша или от информационното поле. Други са го направили преди мене и са споменали как безусловната любов, в която живееме, и условната любов, т.е. са две различни неща. Като условната любов има един розов цвят, чакрата, тъй наречената на условната любов, се намира ето тук. Тя не е гърлената чакра, а тя е чакрата, която се намира ето тук, а под нея се намира тази, която е безусловната, сърдечната. Ако ние не сме наясно с нашето сърце, с чувствата, които изпитваме, затова започнах с чувствата, ако се чувстваме в безусловна любов, тогава не е необходимо да правим каквито и да е упражнения за повишаване на нашата енергия, включително и за това да повишиме нашата вибрация. Защо? Защото сърцето вибрира на, да кажем, те са го измерили на около 150 Hz. Докато планетата Земя, въпреки че Шумановия резонанс беше 7-8 Hz,
сега повишава честотата, пак е измерено 13 до 20, 20 и нагоре вече стига, докато на сърцето е многократно по-голяма. Аз с замерванията с радиестезията съм направил замервания и сме стигали до милиони херцове. При тези милиони херцове, включително и с мандалите на Ани Мандала се получават такива портали, има частични такива включвания и високи частотни пространства отварят портали, които се появяват. Даже скоро имах такива случаи, в които се отключват разни способности в човека и човек се страхува да влезне в такива пространства. Всяко нещо, което е продиктувано в страх, всъщност понижава изключително много вибрацията на човека, оттам се сваля и самата енергия. Затова аз мога да дам много методи, с които ние да си повишим енергията, но първо трябва да разберем, че вибрацията и енергията са различни неща, но те са свързани. Но най-първото, което трябва да знаем, това е, че има едно пространство, едно поле на безусловна любов, откъдето може да черпиме уникално количество енергия. И забележете, не е необходимо ние да знаем колко и къде да го приложиме, защото това е изключително интелигентно. И ние по рождение имаме право на това нещо. А принципа, да се върна малко на тази условна любов и какъв е цвета, защо цвета на условната любов е розов и къде живееме, защо живееме тук. Това, едно от доказателствата е ние директно да разбереме, че живееме в тази условна любов, в която се казва, аз ще направя нещо за тебе, ти ще направиш нещо за мене. Точно когато погледнем надолу, цвета на любовта, на безусловната любов е зеления цвят на сърдечната чакра. Това е планетата Земя. Отдолу тревата, земята, дърветата. Когато погледнем нагоре, цвета на небето е светло-син. И точно за това доказателството, че живееме в това пространство тук е цвета на гърдената ни чакра, което е също светло-синия цвят. Това е мястото, където ние живееме с условности. И тук вече влизаме в капана, в който ние почваме да губим енергия. Как може да загубим нашата енергия? Примерно в партньорските взаимоотношения. В партньорските взаимоотношения ми хрумва как може да се загуби енергия, когато ние предния път си говорихме. Когато двамата партньори се държат не в типичната енергия, която е божествена, в мисията, в която се намират. Или мъжът и жената се държат като син или като дъщеря. Защото когато двамата партньори не са партньори, а единия се държи като дъщеря и очаква партньори да е баща й, или пък мъжът се държи като син и очаква партньорката да бъде майката, тогава имаме изключителна загуба на енергия. Ето ви едно от първите неща, които искам да ви кажа. Кога? Как може да всъщност да направим така, че ние да дигнем енергията си, като спреме да я изразходваме, като спреме да я губиме, защото живееме ли в принципа на безусловната любов, ние сами ще си я набавиме, защото ние се намираме на планетата Земя. Аз ще ви дам и няколко практики, с които да това нещо да се случи. Така, Теди пише, добър вечер, благодаря се за полезната и споделена информация. Аз също благодаря. Ако имате въпроси, сме на среща. Днеска си говорим за енергията, за вибрацията, как да си ги да повишим енергията и всъщност къде се намира разковничето за това как да повишим енергията. Има ли смисъл да си повишаваме енергията? Аз споменах, не е необходимо да правим каквото и да е. Важно е да разберем принципа на безусловността, на безусловната любов, която не е материална. Енергията е материална, както и душата е материална. Ако разбереме принципа на Вселената, че първо е космическата енергия, духа, след това се появява душата, която е връзка между духа и тялото. Всъщност душата е посредник между духа и тялото, защото духа не може да се прояви в материята. Това пространство, това нещо не му е познато. И тук се появява материята. Душата е посредника, който притежава характеристики и функции на двете неща, за да има
посредничеството между това, между тялото. И тук е много често да искам да го разберете това нещо, че когато живеем на тази планета Земя, ние много често с помощта на думите изкарваме нашата душа навън, извън нашето тяло. Една част от нас да душа остава, която ни е най-вярна, и ние тогава си представете чашата, ако намалява и е празна, тогава много други енергии биха влезли в нашето тяло, за да го управляват. Тогава губиме енергия. Всъщност ние нямаме енергия. Ние ще имаме енергия в нашето тяло, само когато върнем нашата душа, когато чашата е пълна. Когато чашата ни е пълна, няма как да влезнат други енергии. Затова е изключително важно сутрин, когато се събудиме, започнем с това да се свържеме с нашата душа. Усмихваме се и започваме да се свързваме с нашата душа. Правим си едно готино упражнение, но нека денят ни започне с усмивка, нека денят ни започне с практики, с упражнения. Кажем, ето, минаваме през йога упражнения, в които ние автоматично дигаме вибрацията на тялото си, свързваме с безусловната любов, покачваме енергията на тялото си. Едни от упражненията аз съм го дал и преди. Разперваме пръстите напред и стискаме юбилюсите, разперваме и докато сме с затворени очи, гледаме между пръстовите разстояния на двете ръце. Това е изключително полезно упражнение, защото ние се свързваме първо между пръстовите разстояния и изчистваме тази негативна енергия, която е остатъчна, за да може да започнем деня, така да се каже, на чисто. Енергийни душове. Ако искате, докато станем сутринта, вземе си физическия душ, нека да си направим един такъв енергиен душ, с който да може да се заредим. Защото това е принцип, в който той работи на менталното ни тяло. Друго специално упражнение, което искам да ви дам, е принцип, в който е дишането. Сме го говорили това нещо. Дишането е връзката между менталното и физическото тяло. Когато дишаме коректно, правилно, ние правиме тази връзка и равномерното дишане, което си говорихме миналия път, 5 пъти вдишваме, задържаме, 5 пъти издишваме, това ни помага да разпределим енергията правилно. И тук е изключително важно да разберем и следното нещо, че не е важно какво вкарваме в нашето тяло, толкова важно, което да не го оскверни, а е важно какво излиза от нашето тяло. Изключителен момент. Тоест, какво мислиме, какви думи използваме и какви действия всъщност вършиме, това е нещото, което може да оскверни нашето тяло. Не е важно толкова какво влиза, а това, което излиза. Така че помислете за това как може, когато си правим такива практики и упражнения, да направим така, че ние да трансформираме всичко, което влиза в нашето тяло. Включително даже и да е негативно. Ако чуеме някаква обидна дума, нещо, което е неадекватно, нека да не го предаваме натам в нашето обкръжение, между нашите приятели, нали, да злословиме по някакъв начин, да обиждаме, да казваме гледай го толкова каза, гледай какъв е, нали, обидата. Да слагаме етикети, ако искате да съдиме хората, защото това нещо автоматично намалява нашата енергия. Ето го принципа другия, в който е изключително важно да го разбереме. Нали? Нека да съхраним тази енергия. Как става това? С това да запазиме мълчание, ако искате. Ето ви го още един метод, в който да запазиме мълчание означава да не хапиме енергия, нека да я съхраним. Ето ви го принципа, в който винаги друг път съм казал, как може да спестим енергията, т.е. как може да повишим енергията си, когато не изразходваме, когато спреме да говориме излишно, когато замълчиме. Когато замълчиме, ще видите колко по-добре ще се почувстваме. Нека да говорим само когато ни питат или когато има какво да кажеме. Така, ние се свързваме с творческите енергии на безусловната любов. Тогава спестяваме енергия. Тогава ще видите колко повече енергия ще имате през деня. Няма да ви се доспи толкова бързо. Нали?
ако направите пък и ментална практика, която да е... аз много често съм я ползвал, ето веднага още една практика ви дам. Докато шофираме автомобил, имаме задръстване, имаме светофар горе-долу. Аз и знаех даже на светофарите колко секунди мога да си затвори очите. Затварям си очите на светофара, за да мога да спестя енергия. Защо? Защото знам, че очите ми са най-големия консуматор. Тоест, най-големия консуматор на енергия е нашия мозък. 25% взима от енергията на тялото, за да може, забележете, да изчисли информацията, която да ни предостави така любезно, за да може да оцелееме в бъдещето. Тоест, той ни помага с това ние да оцелееме в бъдещето и ние трябва да сме благодарни за това нещо. Обаче, през деня питам всички ви как спестяваме енергията. Ето един от начините, от методите, които да спестим енергия, когато спре той да изчислява тази информация. Когато си затворим очите, той автоматично веднага спира да изчислява тази информация. Включително и през деня. Обаче не е хубаво през деня да спиме, да знаете, защото докато спиме, влизат други енергии в нашето тяло. Това, което ви казах за душата и за чашата, нали, почват да управляват нашето тяло. Затова нека да го направим. Процесите през деня, когато е светло, когато има светлината, е хубаво да станат осъзнати. Така че това е изключително важно. Добра вечер, Стойо. Вие ни даваш много полезна информация. Благодаря ти, че гледаш. Така също, аз знам, че ти даваш много стойност на твоите ученици, когато ги учиш да се видят на гайда. На мен също си ми преподавал. Много добре се чувствам, когато има такива учители като теб, които имат подход. Благодаря ти, че гледаш. Боряна пише по повод усмивката с мои приятели. Ще практикуваме усмивката 50 дни. Всеки ден 3-4 пъти ще усмихваме съзнателно с устните, с всички органи. Бре, ти да видиш, браво. Супер, ето това е упражнение осъзнато. Това нещо ни вдига, това, което ще направите, абсолютно съм сигурен, че ще повдигне енергията, вибрацията. И ако го направите осъзнато, с ето ви един пример, в който да първо да се свържете с душата си, след това се свържете с сърцето в вашето тяло и ще видите, че безусловната любов. Говориме и ще видите как ще се случат при вас нещата. Дали след това няма да имате толкова много енергия, че където и да минете при приятели, вие ще ги заредите. Така че, приятели, принципа е един, по-скоро искам, моята мисия в живота е да ви предоставя възможност, начин по който да разбереме всичките, и аз включително, защото напредвам в тази наука, да кажем, как да разбереме, как всеки път, когато реагираме, да го направим с безусловна любов. Всъщност, какво е безусловната любов? Това не е материя, това е извън на предалите на осъзнаването даже. То е чувство. Това е вяра. Няма как. Сърцето е един орган. То не се колебае. Затова ни е много трудно да разбереме лявата и дясната половина на мозъка, как изчисляват. Защото ние много често живееме в главите си. Когато живееме в главите си, ние винаги ги разделяме нещата. На мъж, жена, ляво, дясно, добро, лошо, черно, бяло, е такива, топло, студено. Тази дуалност, в която живееме, и много рядко се сещаме да влезнем в нашето сърце. Изключително рядко. А това е едно упражнение, което наистина може да правим абсолютно навсякъде. Даже да, ако отиваме на среща някъде, затворете си очите, влезнете в сърцето си, дайте от сърцето безусловна любов към всички, при които отивате на тази среща. И просто наблюдавайте след това резултатите, как ви приемат хората. Сърцата на всички ще усетят какво сте им предали. И след това може да споделите. Така че това нещо работи.
Така, Боряна пише, до края на месеца е 50-я ден. Значи, вие сте почнали тази практика, което е супер. Добре, добре. Най-добрият вариант е, когато видиш един човек да се усмихва срещу тебе, защото ето ви още една от практиките, с които най-често работя при това, когато хората идват при мене, да мина в чувството на хумор в смехотерапията. Много често хората са отчаяни от живота по някакъв начин, страдат в емоцията, депресия. Много често е тази депресия. Депресията означава ниска енергия. Защо? Ето, защото няма светлина. Пример, да кажем. И когато няма светлина, депресираш се, изпадаш в такива даже паника атаки и моята задачка е да с помощта на смехотерапия, с помощта на такъв метод, нали, не е директно да почнеш да се смееш на човека, но малко по малко с времето, даже имаме един човек, който редовно идва при мен, с него ми е много забавно и на него му е много забавно, в който, докато има проблем, той знае, че ние ще минем в смешната част на нещата и ще се изсмееме накрая, но целта е това нещо даже да го вкараме в нашето ежедневие. Колко по-често използваме смеха, забавленията, ние директно унищожаваме тази депресия. Разбирате, това е принципа на безусловната любов, на трансформацията. Директно да вкараш смеха по забавен начин, да му предоставиш нещата, да му покажеш, всъщност да ги погледнете малко по-отгоре. В началото, когато казвах на този човек, че човекът, с който има проблеми, е най-добрия му приятел, имаше обратна връзка, ти луд ли си? Човекът с приятел идва при мен за известно период от време и след това, когато разбра, че всъщност хората, които ни причиняват най-големи проблеми в нашия живот, са нашите най-добри приятели. А ако го разбереме това нещо, ние наистина дигаме много нивото. Ако наистина го разберете това нещо, вие сте с високо ниво, което означава, че трудно бихте изпаднали в депресивно състояние, защото енергията ви е достатъчно в количество. Когато имаме достатъчно количество енергии, се свързваме с безусловната любов, откъдето да си я получаваме, а нашия генератор на безусловна любов, нека пак да кажа, това е сърцето. Ние, всеки един човек има такъв генератор, но няма връзка 47 см. Ги няма като връзка от центъра на главата от епифизата до сърцето и тогава всъщност не разбираме как може да трансформираме всичко в нашето тяло. А то е толкова близко. Изключително близко. Просто трябва да знаем как да достъпиме. Защото свещеното място на нашето сърце, приятели, само ние може да влизаме там. Никой друг не може да влиза. Обаче могат да ни влизат в главите. Могат да четат мислите ни. Могат да ни вкарват и да ни облъчват с помощта на телевизия, знаете, електромагнитни излъчватели в главата, но няма как да влязат в сърцето. Затова, когато ние често влизаме в нашето сърце, ние се зареждаме с тази безусловна любов, от която имаме изключително голяма нужда. Така, искам да спомена как може, още нещо, което ми хрумва, как може партньорите, реално погледнато, да си дигат енергията заедно. А когато, когато един човек по-трудно, той няма как да си направи сам смехотерапия, за да, ако не гледа някой филм, но ако не гледа нищо, пак има методи да изпадне в лудост, така да се каже, и да си прави смехотерапия, но е по-трудно. По-лесният вариант е, когато има партньор до себе си, който е в същата тази вибрация. В тази вибрация на обучението, когато двамата партньори
не са дъщери, синове, не се обвиняват, а двамата заедно се дигат в смеха, ако искате. Картите на масата и си казват, виж сега, така и така, ти направи това, аз се заявявам, дай да чуй твоето мнение, как може да го направим, за да може и двамата да сме окей. Но когато разбират принципите за това, че трябва да има или хубаво да има тази самостоятелност на всеки партньор, зависимостта е изключителното нещо, което сваля енергиите и на двамата. Ако единия партньор е зависим от другия партньор, това означава, че имаме ниска енергия, да кажем, на единия или на двамата, най-често на двамата. Защото двамата гледат един от друг. Ако имаме зависимост, парична, финансова, ако искате, любовна, сексуална, каквато и да е, тогава нямаме свобода. Мъжете много често, аз съм го казал и друг път, искат свобода. Жените искат закрила. Ако жените не получават закрилата от мъжете, примерно с принципа на изслушване, нали, и обратния вариант, нали, ако жената е хванала мъжа и не го пуска да ходи никъде, това е проблем и за двамата. Това означава, че енергията на двамата изтича. За да може да се спре това изтичане на енергията, много често мъжа, да кажем, веднага не иска да се прибира, не иска да слуша повече жена си, защото тя прекалено много говори в мъжката енергия и той така споменах го вине. Миналия път все едно се бори с друг мъж. Има два варианта, или да агресивно да подходи към нея, или да търси друга женска енергия настрани. Същото е и с жената. Ако двамата не пораснат също си, да не разберат и разберат, че не е хубаво да се държат като деца, а като партньори, тогава връзката ще е много, много ползотворна. Тогава енергията, която дава единия към другия, тогава другия я връща, нарича се обмяна на енергия. И тогава в случаите, когато единия е закъсал, така да се каже, за енергия, другия го пълни. Обратният процес също се получава. Така и двамата се дигат и работят заедно. Не е добър вариант, нали, когато жената дойде и емоционално се разтовари, да кажем, върху мъжа с принцип, който не харесват мъжете. Нали, това ги отблъсква. От друга страна пък мъжът може наистина да се така въоръжи с търпение, за да може да чуе жената. Това е изключително важно, във важен момент за жената, защото това е закрилата, която мъжът може да направи към жената. Е такива принципи, които ако двамата партньори като цяло знаят, те няма да губят енергия, което е изключително важно. И тогава нещата се случват от безусловна любов. Ако един от партньорите спази принципа и влезне в сърцето си за тази безусловна любов, той ще може да генерира енергия, която е подходяща и за двамата. И точно това правят тези жени или мъже, които вие знаете, ние често наричаме като той е толкова добричък. Когато влизат в сърцето си, генерират наистина безусловна любов. Нека повече да виждаме тази безусловна любов. Защо е безусловна? Защото там няма условия. Няма аз ще направя за тебе нещо, ти ще направиш за мен нещо. Това е просто безусловно. Той го дава, защото то не е негово. То е вселенско, то е безусловно. То не е материя. Тук нямаме частица. Тук имаме квантов процес, тук имаме вълна. Човек, който владее този процес, получава автоматично изцеление. Точно за това хора, които вярват, защото любовта е вяра, хората, които вярват и прочитат една книга на този процес, който тече там, получават мигновено изцеление,
След това други пък хора, които живеят в материята, казват, това е невъзможно. Нали? Това е... И той е прав, нали, че е невъзможно, защото за него, защото от неговия мироглед, който гледа, смисъла на нещата са, че те минават първо през материята. Няма как човек, който мисли, че първо са инстинктите, защото те го отвеждат в животинското царство, да разбере какво е духовността. От друга страна пък човек, който разбира принципите, че енергията се свързва с инстинктите, които се свързват с тялото. Нали? Това е принцип, в който, виждате ли колко, едно стъпало, по-различно, но то е огромно, пак е свързано с инстинктите, само че единия се влиза в животинското царство, докато другия с помощта на енергията влиза в инстинктите на тялото и разпределя тази енергия, която има. Как човек може да повиши енергията си? Да влезне в безусловната любов, да влезне в онази енергия, която е божествена. Това е когато овладее, в случая аз ви разказвам от мой опит, енергийни практики като рейки. Хора, които овладеят рейки, които се доверят на рейки, всъщност те стават канали на тази енергия. Те не работят с собствената биоенергия, с собствената ензимна енергия. Те работят с една божествена енергия, която всъщност им дава принцип как колко да задържат, примерно, ръцете си, защото тя тече през тях, ръцете си използват, колко да задържат ръцете си на дадена точка, за да може да мине тази безусловна енергия, която да си свърши работа, защото е изключително интелигентна. Даже не съм си замислил какво минава оттам. За мен е важно само да съм чист, да съм чист в мислите, в думите, в действията и да съм чист в храните, които ям. Това е другия принцип, който искам да ви спомена, защото е много важно какво консумираме като храна. Как получаваме ония 20% от енергията, от храните, от планетата Земя, от тези земните елементи. Защото 80% от нашата енергия ние я получаваме с помощта на светлината, с помощта на дишането, с помощта на водата. И остават едни 20%, които всъщност са на тази храна. Точно поради тази причина 16% от тялото ни е с земни елементи. Около 75-80% е вода, около 16%, да кажем, е съземни елементи, микро-макро елементи, които ги има точно на тази планета Земя. И останалите се разпределят в въздушни, в такива други елементи, които има в нашето тяло. Включително и огъня е там. Но в едни малки количества. Говориме в единицата, която е човек. Виждам, че има въпрос. Какво ще кажеш на човек, който търси любовта отвън, в партньор, в приятелство и не знае как да усеща любов към себе си? Ами аз го казах, ако човек търси любовта отвън, това означава, че тя е затворена по някакъв начин в него. Тоест, той не вижда вътре, няма достъп до сърцето си. А ако я търси навън, това означава, че не люби себе си. Да не любиш себе си, означава да не си свързан с тази безусловна любов. Това означава, че ти не знаеш къде се намира. Другия вариант е, както казваш, че той търси любовта, а не я намира. Ако човек търси, той си остава търсач цял живот. Хората, които действат и постигат резултати, са хора, които намират. Те не търсят. Много често любовта се намира отвън. Когато намериш любовта отвън,
това означава, че това е принцип, в който е хубаво да я приложиш отвътре. Защото когато търсиш нещо, ако днес го търсиш, утре също ще го търсиш, други ден също ще го търсиш, така никога няма да го намериш. Тогава ставаш търсач. А иначе да усещаш любов към себе си означава този, точно този принцип, който да я чувстваш дълбоко така, пожелавам на всеки един от вас наистина да влезне в онзи режим, в който усеща, чувства, в който, както Ани казва, да усеща любов към себе си. Всъщност да знаеш как да усещаш любов към себе си означава да първо да имаш информацията. След това тази информация да е станала знание в тебе, това означава да си я прилагал. Нали, дълго време. Не си мислете, че това става изведнъж. Принципа може да стане изведнъж, когато ти повярваш. Когато не живееш обаче в човешкото тяло, животинското, когато си склонен да научиш нещо повече. Днес е изключително подходящ ден за това нещо. Днес е седми. Какво означава седмицата? Седмицата е деня, в който ние точно това е хубаво да направим към себе си. Това е деня, в който ние трябва да сме бдителни, деня, в който е хубаво да научаваме нови неща, нови знания, да натрупаме нови опитности. Това ни дига в силата, в енергията на аркана. А всеки един човек, който открие аркана си, той ще открие мисията в живота си. Ако не го направиме в днешния ден, отиваме в сянката. Това си е, представете, пирамида. Горе сме в това, което ви казах, в активността, в новите неща, в знанието, да се развиваме непрекъснато, да търсиме нови неща. Когато търсиме нови неща и ги намираме, ние ще ги намериме, ние сме активни. Това ни дава силата на аркана. Седмицата ни подкрепя за това нещо. Иначе падаме в сянката. Когато паднеме в сянката, там много често остава мързела, а мързела означава да имаме ниско количество енергия. Мързела означава след това депресия. Аз и друг път съм казал, мозъкът автоматично включва на функция, която е спести енергия. Когато спестяваме енергия, включваме животинското царство, отзад се намира и започва да изчислява три неща. Ядене, пиене, размножаване и доминиране над другите хора. Влезнете ли в такъв режим, просто знайте, че вие нямате количество енергия. Един от принципите, пак казвам, е безусловната любов, защото когато бързо влезнем в тази безусловна любов и да дадеме безусловна любов на себе си, на клетките си и на другите хора, ние ще получим безусловна любов от творческите енергии, от създателните енергии, от божествените енергии. Защото ние казваме на Вселената точно какво да ни даде, от какво имаме нужда. Това е принципа. Ако искаме да оздравеем от дадено нещо, ние трябва да направим така, че друг човек да оздравее. Ако искаме да имаме пари в този живот, е хубаво да направим така, че друг човек да изкара да спечели пари, да му дадем знание как да направи това нещо. Ако искаме да сме здрави, помагаме на възрастни хора, които са в трудност. Помагаме им, за да може ние да оздравеем. Така че това е големия принцип. Само да почнем пак, дали нещо не съм забрал. Връщам се пак в въпроса на Ани. Какво ще кажеш на човек, който търси любовта отвън в партньор? Означава, че ти губиш енергия. Ето принципа. Ако ти имаш любов към себе си, Вселената ще ти изпрати партньор, който също притежава любов към себе си. Тогава вие двамата ще се влюбите. И тогава това нещо ще премине в уникално приятелство и партньорство. Тогава
ще може да бъде споделяна тази любов. А ако човек търси любовта навън и няма тази любов, и примерно много често влиза в другата енергия, той ще получи от Вселената, от съдбата, ако искате, точно същия партньор в другия пол, и смисъла на това нещо е да си научи урок. Ани какво да не прави, защото той го вижда в партньорството отсреща. И ако двамата са разумни и го разберат това помежду си, с какво имат да работят, това, че не харесват даденото нещо в другия, тогава двамата могат да си отворят картите и да дръпнат много нагоре. Тогава може да се получи принципа на андрогинността. Тогава може наистина да се случи една невероятна любов, в която да обсипе изключително голяма група от хора, която се намира в близост до тях. Принципа на безусловната любов, която казах, която те са активирали сърцата си, и принципа на безусловната любов, защото вече е по две. Когато две сърца имат безусловна любов и работят в една кауза, искам да ви кажа, че няма кой да ги спре, и това е... Надявам се отговориха ни. Мони, здравей, пише: благодаря ти за прекрасната тема. Много често ми се случва в ежедневието при общуване с хората с ниска енергия. Няма какво да говоря с тях. Как да намали дистанцията между хората с различни енергии, когато тези хора не желаят да повишат енергията си? Ами твоята задача според мен е да приемеш, че хората са на различно ниво. Не ги съди, че примерно са на дадена енергия, аз даже не казвам по-ниска или по-висока, просто хората сме на различни нива. Приеми, че всеки един си има опитността и принципите, с които да се справи в този живот. Въпросът е ти как мога да му помогнеш, защото това е безусловното. Нали, въпросът е не и да не е поискано, защото ако ти се налагаш в този случай, много вероятно е камъните от неговата раница да ти ги префърлят босовете в твоята раница. Така че, ако ти не знаеш какво да кажеш към тях, то е процес, в който ти по естествен начин си пазиш енергията. Това защо си мислиш, че е проблем, това може и да е мъдрост, ако ме питаш мене, защото ти запазваш енергията си. А ако те не желаят да повишат енергията си, това е техен избор. Но пък ти можеш да им покажеш път. И принципът е точно такъв, когато те идват и ти питат: Мони, как да направя това, което си направил ти? Ти имаш голяма, уникална трансформация. Аз те познавам и това е така. Не е необходимо да помагаш на всички. Точно това е. Ти също си учител. Се сблъскваш с това нещо. Хората е хубаво да те попитат как си го направила. Можеш да... Ето както в случая правим. Правя лайв, в който задавам някаква тема, а в същото време се появяват въпроси. Щом има въпроси, аз съм длъжен да отговоря. Нали? Тези хора, които искат да го чуят, те задават въпроси и си получават знанието. Тези хора, нали, които не искат да го чуят, ето го принципа, казват: не, това не е моята вибрация, аз от тук няма какво да си взема, и продължават натък. Няма какво да страдаме от това нещо. Нека използваме принципа на Буда, винаги да сме в радост и в хармония. Как ще повишим енергията си, когато се забавляваме? Как може да се забавляваме от всяка една ситуация? Това е тънки момент, Сай Баба го е казал. Най-важното нещо е да се научим да комуникираме. Как може да направим така смешна ситуацията и историята, че от трагедия тя да стане смешна? Да, верно, в последствие, след времето ви ще лекува, може и да стане такава смешна, но как може да трансформираме човека, който страда? Нали, това
това може само да е с такава безусловност. Така. Вени Петрова пише: други техники за повишаване на енергията бихте ли споделили? Да. Много лесно мога да повишим енергията си, когато отблокираме техники. Това е от приложна кинезиология. Това е централният канал, който е женската енергия, когато го разтриваме всяка сутрин, всеки ден, когато се сетите. И ето този тук, мъжката, който е управляващия канал. Когато отпушиме тези два канала, енергията през нас протича. Това, което се сещам друго, е в момента тези от вас, които искат, могат да го направят, да го усетят, да си затворят очите и да направят дишвания и издишвания с помощта на гръбначния стълб. Това се нарича пранично дишане. Значи поемате си въздух с затворени очи от опашната кост, дишате нагоре, въздуха е до епифизата, пълни главата. Задържате малко количество време и след това издишвате надолу, въздуха да излезне през опашната кост. Направете го това нещо самостоятелно няколко пъти с вдишване, задържане горе и след това издишване през опашната кост. Това нещо човечеството го е забравило как се случва. Нарича се пранично дишане, защото при вдишването на въздуха има едни малки частици прана, които науката все още не е достигнала, но ние имаме сензорика и сетива за това нещо и се случва в гръбначния стълб. Изключително важен на органа е гръбначния стълб. Хубаво, естествено, забравих да спомена, той да бъде изправен в началото. Когато изправим гръбначния стълб, да се случи това пранично дишане. Когато имаме пранично дишане, ние повишаваме изключително много нашата енергия. Не само енергия, пак казвам, ние повишаваме и вибрацията си. Така, забележете, правиме достъпно и връзката от центъра на главата, където много често живеем, до сърцето. Тогава пътя ни се отваря и то е много по-лесен. Това е една уникална техника, която може да си ползвате. Повишаването на енергията и на вибрацията също може да се случи с светлината. Гледайте сутрин слънцето, няколко секунди, увеличавайте всеки ден секундите при изгрев. Изключително полезна тактика, техника. Аз съм я прилагал дълги години. Продължавам да го правя. Това нещо дига енергията на човек. Всъщност, ако трябва да съм точен и честен, това е най-мощната техника, с която аз си дигах енергията, с гледането в слънцето. Другото, което се сещам, методи като регресия, като медитативни техники за отпускане на мозъка, на съзнанието, на нашите мисли. Ако успеем да махнем нашите мисли и да отпуснем в принцип на спокойствие нашия мозък, ние ще запазим нашата енергия. Защо? Защото мозъкът ни няма да изчислява. Особено важно това нещо да го направим при вечер, когато лягаме. Техниката е за връщане назад, за да може да не ни остава през нощта анализиращия мозък да преизчислява всичко, което е станало в нашия ден, ние да го направим преди да си легнем в методиката, която е да върнем денят назад, там където сме имали проблеми, не сме реагирали правилно, просто да го направим по начина, по който мислиме, че е редно. Това нещо ще махне тези подготвени синапси, които с помощта на действието и на емоцията, която се случи през деня, да не влезне тази енергия в подсъзнанието и така ние през вечерта ще запазим енергия, няма да ставаме. Дишането е изключително важно през практиката вечерно време, преди да си легнем, за да може да имаме достатъчно кислород, за да спиме и да изпаднем в делта, за да може циклите на сънуване 4-5, които споменах в един от предните лайфове, вижте ги назад. Защо сънищата се нарича темата? Е изключително важно, защото ние през една трета от живота си спиме. Така че нека се подготвим за един нормален
една нормална част от нашия живот. Нека да разбереме повече защо трябва да сме спокойни по време на сънищата, за да станем сутрин с достатъчно количество енергия. Ето другия принцип. Нека да не губим енергията в съня си. Нека да не ставаме изпотени, борещи се с всякакви демони, караконджули и други такива в сънищата. Принципът е да успокоим мислите, мисловния процес. Нека се заземяваме повече към планетата Земя, защото когато се заземим и сме тук и сега, ние сме устойчиви и стабилни. Разбира се, тези неща много лесно аз ги правя, когато активирам рейки, сила плюс рейки, методики и символи от изтока, използвам радиестезията на ни. Но за всички от вас, които нямат минали под дал, един принцип, в който да се обличаме на един от лайфовете, в една защитна сфера. Това е защитен костюм, който ни помага да бъдем по-здраво стъпили, така да кажа, на планетата Земя. Надявам се, ти отговорих на бързичко с няколко методи и техники. Така, Мирослава пише: привет, според мен всеки човек има дефицит в определена степен на любов в себе си и обмена ни на любов един към друг не запълва ли този дефицит? Да, аз го споменах, това, че ако партньорите са отдадени един към друг, запълва този дефицит. Божествената любов ни помага да се обичаме и приемаме такива каквито сме и да приемаме и другите. Какво мислиш за това? Да, точно така, безусловната любов помага за това нещо. Разбира се, че имаме дефицит, ако нямахме дефицит, нямаше да сме човешки същества. Ние имаме програми, които са травми, така да ги нарека, от нашите родители, ние сами сме си ги направили. Хубаво е да го разбереме това нещо, регресията, която правя, и регресивните състояния, които човек изпада в тези състояния на сеанси, помагат човек да разбере. Ето ви още една практика. Затваряме си очите и отиваме назад във времето и разбираме как нашите майки ни подкрепят. Даже и това нещо да не се е случило, нека да го минем назад, за да разбереме тази енергия на подкрепата. Нека миналото ни да се свърже с тук и сега, за това, че ние сме получавали любов. Това, че ние не си я спомняме, това е съвсем друго. Нека да се свържеме с миналото и да разберем и да усетим тази любов, която майките са давали към нас. Всеки един човек има майка. Надявам се отговорих. Ани пише: не сме длъжни да казваме и правим каквото и да било, особено ако не виждаме смисъл или ще изхъбим много от времето и енергията си. А от същата човек може да не е готов. Не е готов да му е хубаво. Да, разбирам кое имаш предвид. На голяма част от хората всъщност предпочитат страданието. Да, права си. Не сме длъжни абсолютно наистина в нищо в нещата, които правим в живота. Ако обаче имаме човешко същество, което страда и има нужда от помощ, е хубаво да се притечеме и да му подадем безусловна любов. Аз много често в ситуации, когато имам проблеми на пътя, да кажем катастрофа, ние не знаем какво се е случило, подавам безусловна любов в такива ситуации. Активирам енергията, активирам всички принципи, които имам, за да може тези енергии да помогнат по какъвто и начин да е там, на това място, в хармония с цялото, за най-висшето добро на тези души, които, примерно, по някакъв начин там имат уроци. Вижте колко много думи, обаче подредени по един така подходящ начин, пращат енергията в хубав вид. Таня пише: здравейте, възможно ли е човек да има прекалено много енергия, без да прави за това състояние абсолютно нищо? Да, може.
Просто трябва да разбереш откъде си захранен, ако си ти, откъде човек е захранен с тези енергии. Ако е на принципа на безусловната любов, това е окей. Обаче ако са от друго място, то е може би много вероятно да смотряват, за да направи други неща, мисия. Просто разбери принципа, откъде се захранва този човек. Какви са думите, мислите, думите и действията му. Ако са от царството на любовта, ти ще ги познаеш веднага. Ако са от друго царство, то има смисъл този човек да има тази енергия, за да свърши друга задача и работа. Мисля, че ме разбра. Така, Вени, благодаря и аз. Вени, пак какво да правим, когато близките ни смучат енергията от нас несъзнателно, като искат да ни контролират постоянно? Супер въпрос, благодаря ти. Просто им казваме не, позиционирате се. Не ми е приятно да слушам нещата, които казваш. Изнервят ме, не се чувствам добре от тях. Искаш ли да смениме темата? Дай да си говорим за нещо друго. Пак ли същата тема? Опитай се да минеш в хармонията и в баланса на безусловната любов, да го трансформираш него. Това не казвам, че е лесно. Обаче, ако ти не харесваш другите, че те контролират постоянно, помисли ти кого контролираш постоянно. Ако не намериш, това означава, че контролираш себе си. Това е първото, с което трябва да се справиш. Хубаво е да се справиш. Да спреш контрола първо ти и после да го искаме от другите хора. Така че това е това, което мога да кажа. Добре, напиши. Пращаш безусловна любов при катастрофа. Това ме наведе на темата за непожелано добро. Често споменавам на тези теми. Има ли непожелано добро? Непожеланото добро е в принципите, когато ти се втурваш да помагаш на физическо ниво на някой, който има да страда, да си понесе уроците на физическо ниво. Когато има някаква катастрофа, много вероятно е да има енергии, които пречат на процесите на... на процесите на взимане на уроците. Когато пуснеш безусловна любов към такъв процес в хармония с цялото, пак го споменавам, в хармония с цялото за най-вищо добро на всички там души, тогава ти изчистваш процеса от тези сили, които пречат и искат да издърпат енергията неправомерно. Ако си мислиш, че няма неправомерни енергии в невидимия свят, искам ти кажа, че това, което е долу, това е горе. Всичкото, което се случва на планетата Земя, на материален свят, го има и на нематериалния свят. Зависи от нивото. Планетата Земя е изключително училище, така че, ако ме питаш мене, със сигурност в една такава ситуация, можеш да помогнеш на бързото взимане на уроците на тези души, даже и това да е последното нещо, което е като идея в тяхното съществуване на планетата Земя. Приятели, благодаря ви, че бяхме заедно. Един час измина като една минута. Накрая искам да ви дам едно медитативно упражнение, т.е. малко упражнение, което ще е изключително забавно, се надявам. Тези от вас, които искат, нека си затворят очите. И да насочат погледа си навътре, да вдишат и издишат няколко пъти с помощта на корема, да използват диафрагмата, издувайки корема, вдишваме релакс и издишаме напрежението, което е в нашето тяло. Освободете се от мисли, освободете се от всички напрежения в тялото с помощта на всяко едно издишване. Нека мисълта бъде в всяко място, което има напрежение, и така освободете това напрежение от тялото. Усетете тялото си по-спокойно, усетете го освободено от ежедневните мисли, освободено от всякакви напрежения,
когато се намирате в това състояние, отпускайки главата, отпускайки раменете, гърдите, отпускайки коремната област, тазата, зобедрените стави, краката, коленете, пръстците, отпуснете глезените, петите, стъпалата и пръстите на краката. А сега насочете вниманието навътре и си представете как сте малко дете, вашето минало, и се пренесете в място, където има някакъв купон, някаква забава. Вижте се как се смеете, забавлявате се, играете с други деца. Усетете този миг на забава, почувствайте се малкото дете, което сте, и обстановката, която е около вас. Сега вижте как на масата пред вас седи една голяма бутилка и на нея пише смешна лимонада. Налейте си една чаша от тази лимонада и разпете от другите чаши, подайте чаши на вашите приятелчета. Пийте от тази смешна лимонада и вижте как започвате да се смеете в танц на забавата. Усетете доброто настроение, чуйте смеха, който излиза от другите деца. Вижте как всички в това помещение или пространство също се забавляват и се усмихват и също се смеят, защото са пили от смешната лимонада. Усетете забавлението и усетете как енергията ви се качва, вибрацията ви се качва и вие искате това нещо да продължи безкрайно. Благодарете на вашите приятелчета, благодарете на смешната лимонада, благодарете на тези, които са я направили. Усетете цялата енергия и подкрепа на невидимия свят. Погледнете нагоре към звездите, към небето и вижте как облаците се усмихват и как имате цялата подкрепа на невидимия свят. Сега може бавно да се върнете тук и сега и да напишете, да отворите очи и да напишете какво сте почувствали. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря на тези от вас, които задаваха въпросите. Бяха много хубави. Опитвам се да направя различни теми и във всяка една да има някакво медитативно упражнение, защото, приятели, отпускането на мозъка, отпускането на ума, влизането в такива кратки медитативни упражнения може да е принципа, в който ние с лекота да усетиме какво да се случи в нашето ежедневие. Направете си и вашата медитация, намерете кое е тя и я прилагайте всеки ден. Благодаря ви, че бяхме заедно и до нови срещи. Тези от вас, които искат, могат да споделят.